Ти какво правиш? Ти ли си това? Виж каква ми е дълга колата. Ето виж каква ми е дълга. Да ни спели една песничка, която знам. Спея ли? Едем далекия края, хорошия съседи, щастливия друзья, песня шутица, песенки поются, а то
лопатката. Искаш ли да вземем твоята лопатка? Лопатка? Кое искаш? Бояна, хайде дай тази лопатка. Ето вижте тук колко ще дам. Ти я дадеш, хайде покопай и с тази и тя като свърши ще вземеш тази. София, я ме погледни. Защо мога така правиш? Която е свободно, взимаш нея. Ей, към Бояна. Ето тук си, виж, ето колко много има. Виж, София, виж, София, виж. Ето тук, виж, събирай си тук. Ма с лопатката загребай си, направи копчинка и си събирай. Където ще изпадне там, защото има дупчица. Виж какво прави татко ми. Да ти покажа. Виж го, е така. Събери си така повече пясък. Ще си вземе една ето тази. Чакай, бабо, да махне на плечи. Е така, виж колко много. А ти пред Бояна ровиш, то не е редно пред Бояна. Тя да си играе с там пясъка, ето ти на тебе, заповядай се. Няма да плачеш за такива неща дребни. Ти сега като дигнеш. Виж, бабо, сега ти като дигнеш. Леко ще седнеш, Софи, назад ще паднеш. Колко ти да даде да видиш? It's playing for Blau. Няма да ти кажа някакво. Леко, Бояна. Аз са пълни през дупчицата. Софи, служи Вземи така, бабо. отзад зелената кофичка. Виж, за тебе има кофичка, да. Софи, тук сега сипвай с това през дупчицата да я напълниш от тук, бабо. Айде, пак. И оттам, бабо, да я напълниш, да видиш колко много ще... Ама със ъгълчето на лопатката, бабо, слави. Аз съм следена. Леко, че Бояна е за теб, но не настъпиш. Ето тук, виж. Ето тук, дай лопатката да ти покажа. Ето, гледай колко пясък. И виж сега, баба, е така. От ъгълче, баба. Айде, баба, сега. Започва. Така, ъгълчето, баба, е така. Айде сега. Така. Айде, баба. Още, баба, трябва да станеш. Тръпни си с лопатката, оттатъка пясък още. Ето тази лопатка. Айде, баба, оттатък си тръпни. Ей, от тук, Софи. О, гледай тук колко много. Чакай, баба, да кажеш. Виж. Да, виж колко много има. Нали тук зад мен е количката, баба, да беше, те не може да мине от баба Лили, дете е застанала така лошо, баба. И на тях казах и си няма. Софи, виждаш ли, напълни го, баба, още малко. Браво. Аз ще пробвам такава. Ето, айде. Вие ще скриете още малко фигурката и няма да се вижда. Е така, баба, виж. Дай лопатката, баба. Гледай. Е така. Голема дечица. Айде, виж каква куличка направихме. Скришно място на месте на тая фигурка. Баба. Няма я. Айде сега я открийте. Айде, готово. Хайде, готово. Не така, ръчичките ще ги наравните. Няма. Леко, само в очичките внимавайте, че пясък. Лака ще се развалина. Софи, не така. Няма така, баба, защото ще въвлезе в очичките. Знаеш как коцка тези прашинки. И няма да се вижда хубаво. Няма, баба.
Малко. Ето, може. А? Може онова на там на тебе.